Здравейте! Днес ще си говорим за много приятни неща – пътувания и почивки, и за това как да ги направим още по-приятни. Все повече хора решават да прекарат почивките си извън България. Понякога плановете ни могат да се ограничат само в прекарване на уикенд в някоя съседна държава, но понякога планираме и много по-дълги и екзотични пътешествия. Обикновено тяхното планиране започва месеци напред, а също така и бюджета, който отделяме, е доста сериозен. Но точно това са и пътуванията, които, освен тръпката на предстоящата екзотика, ви носят и известна доза притеснение за това, дали всичко ще е наред с нас там, толкова далече от родината, дали няма да се разболеем или нещо да се случи. И освен това, ако сме планирали нещата толкова отрано, дали нещо няма да ни попречи да заминем и какво ще правим тогава с платените скъпи самолетни билети и хотелски резервации. Сега ще ви дадем няколко съвета, които ще ви направят много по-спокойни за предстоящото ви пътуване. Първо, проучете възможностите за застраховка отмяна на пътуване, още докато подготвяте своята почивка. Тя ще ви накара да се чувствате спокойни, че ще получите вложените суми, дори нещо да ви попречи да заминете на мечтаното пътешествие. Застраховката покрива предсрочно прекратяване и анулиране на пътуването ви, а също така и анулиране на самолетни билети. Изключително важно е да знаете за тази застраховка, че трябва да я сключите в един и същи ден с заплащането на туристическия пакет от туристическата агенция или в един и същи ден за закупуване на самолетните билети. Второ нещо, което е много важно да бъдете спокойни, е не забравяйте да се сключите застраховка помощ при пътуване или медицински разноски по време на пътуването. Тя ще ви накара да бъдете много спокойни по време на пътуването, ако се случи някаква злополука или някакво заболяване. На вашата полица има изписан телефон на Асистанс център, на който може да се обадите и да получите пълен съпорт. Насочване към лечебно заведение и така нататък. Неща, които максимално ще улеснят престоя ви при неприятен инцидент. Третото нещо, което не трябва да забравяте, е ако практикувате спортна дейност по време на вашето пътуване, като ски, сноуборд, сърф и така нататък, не забравяйте да отбележите това във вашата застрахователна полица помощ при пътуване, защото така ще бъдете спокойни, че дори инцидент по време на спортната дейност ще бъде покрит и вие ще бъдете сигурни и спокойни. Пожелаваме ви много приятни пътувания и много хубави спомени от тях. Довиждане!